Ние сме на космическата станция Талос 1, която е претърпяла някаква катастрофа. По-голямата част от персонала е загинал. Самата станция е частично разрушена, а като плюс главният герой Морган не помни нищо. Какво ще правим? Ще се приспособяваме и импровизираме по време на целия игровия процес. Тези, които обичат System Shock или Deus Ex, ще се почувстват в свои води. Разработчиците на Arkane изобщо не са се притеснявали да вземат идеи от други проекти. Стил на Prey идва от BioShock. Атмосферата пък ни напомня на Half-Life 2 и Portal, а някои от враговете напомнят на Alien Isolation. Предаването на историята и някои от механиките са взети от Dishonored. Но всичко това е толкова добре изпипано в Prey, че да обвиним разработчиците в плагиат просто няма да стане. Повечето от вашето време в играта ви предстои да изследвате околния свят, да търсите късове на история, много да четете, да решавате технически проблеми на самата станция, да сглобявате нещо, да търсите начин да се придвижате към целта, да вдигате нивото на героя и понякога да се биете. Ресурсите тук са много малко. Патроните и аптечките са винаги в недостиг, затова трябва да се научите да се адаптирате. От противниците ви трябва да бягате, да се криете и разумно да се придвижвате. Техниката ще може да се сглобявате сами, а най-важното умение за вас ще си бъде вашето внимание. Понякога да намерите скрит сейф или бележка с код за вратата, която ви трябва, е много трудно, но е задължително. Най-забележителното, с което се запомнят битките в Prey, е мисленето. Когато имате много патрони, може да се сблъскате с противника ви лице в лице. Но най-често вие няма да имате нищо, с което да се биете, а като бонус и малко живот. И точно в такива случаи, вие ще трябва да импровизирате и да ползвате всички средства, които може да намерите. Враговете тук са много разнообразни и ви подканват да търсите особен подход към всеки един от тях. Едни, например, се маскират под облик на даден предмет и ви нападат, щом ги доближите. Други се създават двойници, стрелят с гъста енергия и изключват оръжието ви. Трети пък могат да летят, блокират вашите умения и превръщат хората в зомби. А някакви си невидими чудовища имат възможността да ви вдигат във въздуха с телекинез. А като итог, кратките битки се заместват с доста напрегнати сражения. Благодарение на новата модификация нейромодове, Морган може да поеме уменията на враговете си, например телекинез или пък експлозии със силата на мисълта. Но за това пък доста разшумялата възможност да ставаме все различни предмети не ме впечатли. Да, с тейна помощ може да преминаваме в труднодостъпни места, но за жалост тя е доста неудобна. Наоколо трябва да има определен предмет, с който бихме могли да преминем чрез отвора, а пък и енергията се хаби от това доста бързо. Ако бивате атакувани от електричество, по-добре е да не стоите на железния пот или в близката локва. Враговете, които са настъпили в горива, може да възпламените. Също така, може да отворите газова тръба с един изстрел. Или пък обратното, може да спирате всевъзможни пропускания на елементи с изстрел от вашия гипсов въргач. Гипсовата пушка е един от най-ползваните ми инструменти. Може да затворите дупка, да спрете голям вентилатор и враговете ви да останат на едно място. Също така с нейна помощ може да правите стълби и да се качите в най-неочакваните места. В този план играта изобщо не ви слага никакви граници. Може да си хванете почти за всичко. Всеки един буклук тук ще може да разглобите за допълнителни ресурси, а ресурсите пък на нужните ви предмети. И точно заради това аз не спирах да се оглеждам за най-ненужните неща, които можех да събера. Защото всяка счупена химикалка е шанс за нов пълнител патрони или аптечка. Всичко това ни създава реално усещане за оцеляване на една космическа станция. А като плюс това, че всяка чаша или изкушаващ ви пистолет може да бъде извънземно, което ще иска да ви убие. След няколко такива инцидента почва да бие всичко преди да го взема в ръцете си. Prey не може да се нарече хорър, но нещо има в тази игра, което ви кара да настръхвате, докато си пробивате път през изоставения Талос 1. Също така, дори да играем, ще ни бъде сложно. На разработчиците не им пукаше дали играчът ще разбере какво изобщо става. По една и съща локация за жесток респаун на враговете може да ви примятат по няколко пъти. Първият част на играта ще ви накара да изгубите всички си патрони и да прекарате 30 минути в затворено помещение с чудовище, докато не намерите най-накрая патрони, за да се справите с него. Понякога всичко това става много досадно. Разбира се, може да си крием, но действително нова стелт механика тук няма. Враговете са твърде много и да бягаме става трудно. А без ресурси да се бием с гаечния ключ е просто скучно. Затова пък звуковият дизайн в играта е просто уникален. Музиката и другите ефекти много грамотно ни вписват в окръжения свят. Така че по време на първите часове преминаването чрез играта беше доста страшничко. Но графически Prey не успя да ме изненада по никакъв начин.
Дизайните се постараха и към стила няма претенции, но за това пък простичките текстури и заоблените модели няма да си харесат на някои. Какво точно може да запишем като минус са малките недостатъци в системата на играта. Понякога забравя да отчитат демиджа или ви стрелят през стени, ще ви се наложи да си катерите доста, а това става доста неприятно, защото понякога просто стъквате в някой предмет. Персонажите от време на време започват да говорят едновременно, от което не може да се разбере какво става в диалога. Prey е невероятна игра. За тези, които не обичат трудности, бавно темпо и събирането на сюжета по записи, могат смело да я пропускат. Но за това пък на другите тя ще си хареса с интересни геймплейни моменти и с усещането на едно истинско приключение. След като преминете през всяка една стаечка, хакнете всеки един компютър и разберете историята на многото персонажи в играта, вие просто ще се влюбите в станция Тал. Едно. От финалните кредити идва една нотка на носталгия. Имате чувството, че сте прекарали в тази игра вечност и сте преминали през много трудности. А това според мен е една от най-страхотните емоции, с които могат да ни дарят видеоигрите. Благодаря ви, че гледахте, с вас беше Сасура и както винаги ще се видим в следващото ми видео.